Шри Чайтанья Чаритамрита Мадхя Лила, 9 глава, текст 221. След това Бог Шри Чайтанья Махапрабху посети святото място, наречено Гаджендра Мокшана, откъдето той отиде до храма на Бог Вишну. След това той стигна до Панагади, свято място, където видя муртите на Бог Рамачандра и Сита. Пояснение. Храма на Гаджендра Мокшана понякога е объркван с храма на Бог Шива. Той се намира на 2 мили на юг от града Кайвера, Нагер Чоли, Нагер Койл. Всъщност муртито не е на Бог Шива, но Вишну. Панакуди е на около 30 мили на юг от Тирунелвели. В миналото там храма е имал мурти на Бог Шри Рамачандра, но по-късно преданите на Бог Шива са сменили Бог Рамачандра с мурти на Бог Шива, наречено Рамешвар или Рамалинга Шива. 222. По-късно Богът отиде до Чантапура, където той видя муртите на Бог Рамачандра и Лакшман. След това той отиде до Шри Вайкунта и видя храма на Бог Вишну. Пояснение. Чантапур понякога е наречен Ченганур, се намира в щата Керала. Храмът на Бог Рамачандра и Лакшмана е там. Шри Вайкунта, на около 4 мили на север от Алвар Тирунагария и 16 мили на югоизток от Тирунелвели, се намира на брега на река Тамрапарни. 223. Шри Чайтанья Махапрабху след това отиде до Малая Парвата и удари молитви на Агастия Муни. След това той посети Каня Кумари, Кейп Коморен. Пояснение. Планините в Южна Индия, започващи от Керала, достигащи до най-южната точка на Кейп Коморен, се наричат Малая Парвата. Що се отнася до Агастия, има 4 мнения. Първо, там има храм на Агастия Муни в селото Агастямпали в областта Танджоре. Второ, има храм на Бог Сканда на холма, наречен Шивагири, и този храм се казва, че е бил установен от Агастия Муни. 3. Някой казва, че хълма близо до Кейп Коморен е наречен Патия и той е бил жилището на Агастия Муни. 4. Има място наречено Агастя Малая, което е в областта от хълмове от двете страни на река Тамрапарни. Кейп Коморен самият е също известен като Каня Кумари. 224. След като посети Каня Кумари, Шри Чайтанья Махапрабху достигна до Амлетала, където той видя муртито на Шри Рамачандра. След това той отиде до едно място, наречено Малара Деша, където живееше на общност на Бата Тхари. Пояснение. На север от Малара Деш се намира Южна Канара. На изток са Кор и Майсор, а на юг е Кочин, на запад Арабско море. Що се отнася до Бататхарите, те били номадска общност и отивали там, където пожелаят и оставили своето селище, без да имат определено място за живеене. Външно те изглеждат, че носили дрехи на саняси, но истинската им работа било да крадат и мамят. Те примамвали другите да доставят жени за тяхната група и след това така измамвали много жени и ги държали в общността си. По този начин те увеличавали своята група, популацията. В Бенгал също има подобна общност. Всъщност по целия свят има номадски общности, чиято работа е просто да примамват, мамят и крадат невинни жени. 225. 226.
След като посетил Маларадеш, Чайтанья Махапрабху отишъл до Тамала Картика и след това до Ветапани. Там той видял храма на Рагунатха, Рамачандра и прекарал нощта. Пояснение. Тамала Картика е на около 40 мили на юг от Тирунелвели и 2 мили на юг от Арамавали, планината. Тя се намира в юрисдикцията на Товалай. До мястото Тамала Картика има храм на Субрахманя или Бог Картика, сина на Бог Шива. Ветапани или Ватапани е на север от Кайла в щата Тамил Надо. Също е известна като Бута Панди и е в юрисдикцията на областта Тобала. Знае се, че в миналото е имало мурти на Бог Рамачандра там. По-късно муртито било заменено с мурти на Бог Шива, известно като Рамешвара или Бхутаната. 226. Шри Чайтанья Махапрабху бил придружен от неговия слуга Кришна Дас. Той бил брамана, но се срещнал там с Батадхарите. 227. С жени Батадхарите примамили брамана Кришна Дас, който бил обикновен и добронамерен. Поради тяхното лошо общуване, те замърсили неговата интелигентност. Примамен от Батадхарите, Кришна Дас отишъл на тяхното място рано сутринта. Богът също отишъл там много бързо, само за да го намери. След като достигнал тяхната общност, Шри Чайтанья Махапрабху ги попитал: защо задържахте моя брамана помощник? Аз съм приел живот в отречение, както и вие. Защо целенасочено ми причинявате болка? Аз не виждам логика в това. След като чули, че Шри Чайтанья Махапрабху, всички Батадхари се втурнали към него от всички страни с оръжие в ръце, желайки да наранят Бога. Обаче техните оръжия излетели от ръцете им и поразили собствените им тела. Когато някои от Батадхарите така били порязани, другите побягнали в 4 посоки. Докато имало много викове и плач в общността на Батадхарите, Шри Чайтанья Махапрабху грабнал Кришна Дас за косата и го отвел. Същата нощ Шри Чайтанья Махапрабху и неговият придружител Кришна Дас стигнали на брега на река Паясвини. Там те се изкъпали и след това отишли да видят храма на Ади Кешава. Когато Богът видял храма Ади Кешава, той веднага бил завладян с екстаз. Отдавайки различни молитви и почитания, той пеел и танцувал. Всички хора там били много удивени да видят екстатичните забавления на Шри Чайтанья Махапрабху. И те много добре посрещнали Бога. В храма на Ади Кешава Шри Чайтанья Махапрабху обсъдил духовни теми с много напреднали вайшнави. Докато бил там, той намерил една глава от Брама Самхита. Шри Чайтанья Махапрабху бил много щастлив да намери тази глава на това писание и в неговото тяло се появили екстатични симптоми на трансформация, като сълзи, потене, треперене, транс и радост. Там няма такова писание, което да е равно на Брама Самхита, що се отнася до окончателните духовни заключения. Наистина, това писание е върховното откровение на славата на Бог Говинда, защото то разкрива най-висшето знание за него. Тъй като всички заключения са накратко представени в Брама Самхита, сред литературата на вайшнавите то е считано за много важно. Пояснение. Брама Самхита е много важно писание. Шри Чайтанья Махапрабху намерил 5 глава на
тази книга в храма на Ади Кешева. В тази 5 глава философските заключения на Ачинтя Беда Татва, едновременното и тъждество и различие, е представено. Главата също представя методите на предано служене, 18 сричковият ведически хим, описание на душата, свръхдушата, плодоносните дейности, Кама Гаятри, Кама Биджа и изначалния Махавишну, а също и подробно описание на духовния свят, особено на Голока Вриндаван. Брама Самхита също обяснява, разкрива полубога Ганеш, Гарбуда Кашай Вишну, изначалната Гаятри мантра, формата на Говинда и неговата трансцендентална позиция и обител, живите същества, най-висшата цел, богинята Дурга, значението на въздържанието, 5 груби елемента, любовта към Бога, безличностният Браман, посвещението на Бог Брама и визията на трансценденталната любов, която дава възможност човек да види Бога. Стъпките на преданото служене са също обяснени. Умът, йога нидра, богинята на щастието, преданото служене в спонтанен екстаз, инкарнациите, като се започне с Бог Рамачандра, божествата, обусловената душа и задълженията и истината относно Бог Вишну, молитвите, ведическите химни, Бог Шива, ведическата литература, персонализма и персонализма, доброто поведение и много други теми са също описани. Там има също описание на Слънцето и вселенската форма на Бога. Всички тези теми са обяснени подробно, са обяснени като заключение, синтезирано в Брама Самхита. 241. Шри Чайтаня Махапрабху копирал Брама Самхита и след това с голяма радост той отишъл до мястото наречено Ананта Падманабха. Пояснение, що се отнася до Ананта Падманабха, човек трябва да погледне текст 115 на първа глава от Мади Лила. Шри Чайтаня Махапрабху останал там за 2-3 дни в Ананта Падманабха и посетил храма там. След това в голям екстаз той отишъл да види храма на Шри Джанардана. Пояснение, храма на Шри Джанардана се намира на 26 мили на север от Тривандрум, близо до железопътната станция Варкала. Шри Чайтаня Махапрабху възпявал и танцувал в Шри Джанардана за 2 дни. Той след това стигнал до бреговете на река Паясвини и посетил храма на Шанкара Нараяна. 244. След това той видял манастира, наречен Шрингери Мата, обителта на Ачаря Шанкара. След това той посетил Маця Тирта, място на поклонение, и се изкъпал в река Тунгабхадра. Пояснение. Манастира, наречен Шрингери Мат, се намира в щата Карнатака, в областта Чикмагалур. Този манастир се намира на където се събират реките Тунга и Бхадра, на 7 мили на юг от Харихара Пура. Истинското име на това място е Шрингагири или Шрингавера Пури и е главното място на Шанкарачария. Шанкарачария имал 4 основни ученика и той установил 4 центъра, които били ръководени от тях. В Северна Индия е Бадарика Ашрама, манастира наречен Джотир Матха, в Пурушоттама, това е Джаганат Пури, Бога Вардхана или Говардхана манастира бил установен. В Дварака манастирът Сарада бил установен и 4-тият манастир бил установен в Южна Индия и наричан Шрингери Мат. Шрингери Мат санясите приемат обозначението или името Сарасвати, Бхарати и Пури.
Те са всички екаданди саньяси, се различават от вайшнава саньясите, които са известни като триданди саньяси. Шрингери Мат се намира в Южна Индия, в областта съставена от Андра, Дравида, Карната и Керала. Общността е наречена Буривара и династията е наречена Бхурбхува. Мястото е наречено Рамешвара и техният слоган е Ахам Брамасми. Муртито е бог Вараха и Шакти енергичната сила е Камакши. Това се отнася до енергията на Бога. Ачарията е Хаста Малака и брамачариите, помощници на саньясите, са наричани Чайтания. Мястото за поклонение е наречено Тунгабхадра и темата за ведическото изучаване е или предметът за изучаването на ведите е Яджурведа. Списъкът на ученическата последователност от Шанкарачария е там и имената на ачариите и датите на тяхното приемане на саньяс според Шака епохата или Шакабда са както следва. За приблизителни дати по християнски календар трябва да се добавят 78 години. Шанкарачария 622 шака, Сурешвара Ачария 630, Бходхана Ачария 680, Гьяна Дхана Ачария 768, Гьяноттама Шивачария 827, Гьяна Гири Ачария 871, Симха Гири Ачария 958, Ишвара Тирта 1019, Нарасингха Тирта 1067, Видя Тирта Видя Шанкара 1150, Бхарти Кришна Тирта 1250, Видя Рания Бхарати 1253, Чандрашекара Бхарати 1290, Нарасимха Бхарати 1309, Пурушоттама Бхарати 1328, Шанкара Ананда 1350, Чандрашекара Бхарати 1371, Нарасимха Бхарати 1386, Пурушоттама Бхарати 1398, Рамачандра Бхарати 1430, Нарасимха Бхарати 1479, Нарасимха Бхарати 1485, Дханамади Нарасингха Бхарати 1498, Абхинава Нарасимха Бхарати 1521, Сачинандана Бхарати, Сачит Ананда Бхарати 1544, Нарасимха Бхарати 1585, Сачит Ананда Бхарати 1627, Абхинава Сачитананда Бхарати 1663, Нарасингха Бхарати 1689, Сачита Ананда Бхарати 1692, Абхинава Сачита Ананда Бхарати 1730, Нарасингха Бхарати 1739 и Сачита Ананда Шива Бхинава Видя Нарасимха Бхарати 1788. Що се отнася до Шанкарачария, се приема, че той бил роден в годината 681 от епохата на Шакабда в месец Вайшака, третия ден от нарастващата луна на мястото в Южна Индия, наречено Калади. Името на баща му било Шива Гуру и той изгубил своя баща в много ранна възраст. Когато Шанкарачария бил само на 8 години, той завършил своето обучение на всички писания и приел саньяса от Говинда, който живел на брега на Нармада. След като приел саньяс, Шанкарачария останал при духовния си учител за няколко дни. След това той взел позволение да отиде до Варанаси и оттам той отишъл до Бадарика Ашрама, където останал докато станал на около 20 години. Докато бил там, той написал коментар върху Брама Сутра
а също и върху 10-те Упанишади и Бхагавад Гита. Върху 10 Упанишади. Той също написал Санат Суджатия и коментар върху Нарсимха Тапани. Сред многото ученици, 4-те главни ученици, негови главни ученици са Падмапада, Сурейшвара, Хастамалака и Тротака. След като напуснал Варанаси, Шанкарачаря отишъл до Праяг, където се срещнал с великия учен Кумари Лабхата. Шанкарачаря желаял да обсъди авторитета на писанията, но Кумари Лабхата, понеже бил на смъртно легло, изпратил неговия ученик Мандана в града изпратил Шанкарачаря при ученика си Мандана в град Махишмати. Там Шанкарачаря оборил Мандана Мишра в диспут върху шастра. Мандана имал съпруга, наречена Сарасвати или Убхая Бхарати, която служила като медиатор между Шанкарачаря и нейния съпруг. Казва се, че тя желаяла да обсъди еротичните принципи и съпружеската любов с Шанкарачаря. Но Шанкарачаря бил брамачари от рождението си и затова нямал никакъв опит в съпружеската любов. Тук отварям скоба да допълня в тази история защо жената на Мандана Мишра пожелала това. Понеже тя била, както чухме, медиатор, т.е. тя била също наравно достатъчно образована, колкото и съпруга си, и може да отсъди дали диспута се води според правилата на шастра. И понеже Мандана Мишра започнал да губи, на практика изгубил дебата, тя се включила на негова страна и задава въпрос. И това било последния въпрос в дебата. И въпросът е бил не случайно насочен върху еротичните принципи, защото те знали, че Шанкарачаря няма никакъв опит. И какво стана? Продължаваме с коментара. Той си взел получил позволение да прекъсне от Убхая Бхарати и с мистичната си сила влязал в тялото на цар, който току-що умрял. По този начин Шанкарачаря можал да придобие опит за еротичните принципи. Това, което станало, отварям скоба, е, че след като влязал в царя на тялото на този млад цар, когато съпругите му го оплаквали, но те видели всъщност, че той се е събудил, се върнал и били много щастливи. Той прекарал известно време с тях и от тях научил всичко за еротичните принципи. Историята е по-дълго, но няма да разказвам сега как всъщност това било разбрано и те се опитали защото тялото му се намирало на Шанкарачаря, докато той бил влязал в тялото на този цар, се намирал на друго място. И така, имал опит да се отърват от това тяло, но в крайна сметка Нарсимхадев го спасил и затова Шанкарачаря има прекрасни молитви към Нарсимха и видяхме много от учениците му в неговата сампардая се казват Нарсимха Бхарати. Продължаваме с коментара. По този начин Шанкарачаря придобил опит за еротичните принципи. След като получил това преживяване, той пожелал да обсъжда еротичните принципи с Убхая Бхарати. Но без да чуе неговата презентация или без да има обсъждане с него, тя го благословила и го уверила в продължителното съществуване на Шрингери Мата. След това тя изоставила материалния живот. След това Мандана Мишра приел саньяс от Шанкарачаря и станал известен като Сурешвара. Затова и той е един от главните му ученици. Шанкарачаря победил много учени из цяла Индия и ги преобърнал
преобразил убедил в своята Майявада философия. Той напуснал този материален свят, когато бил 33 годишен. Що се отнася до Матса Тирта, предполага се, че се намира до океана в областта на Малабар. Ще спрем на тук. Хари Кришна.